вие, които сте се осмелили да нарушите спокойствието на тези места, ще имате ли смелостта да прекрачите прага на тази къща? Хайде, не се карайте, влезте. Какво чакате? Не се страхувайте, след като сте стигнали до тук. Покажете се на светло, за да ви видя малко. Нямате от какво да се страхувате, скъпи приятели. Хайде, влезте, имам толкова много неща да ви покажа. Влезте, добре дошли. Дами и господа, добре дошли в имението. За ваша безопасност ще ви помоля да се съберете в центъра на стаята и да не правите снимки или видеа с флаш по време на вашето посещение в имението. Благодаря. Дами и господа, добре дошли в имението Рейвънсуд. За ваша безопасност, моля, отдалечете се от стените и стойте само в центъра на стаята. Имайте предвид, че снимки с флаш или видеа с светлини вече няма да бъдат оценени от нашите духове. Нашето посещение започва тук, в тази галерия, където можете да се насладите на нежността и невинността на младостта. Ови, нещата не винаги са такива, каквито изглеждат. Стените на тази стая, например, няма ли да се отворят към виелицата, а за да се отвори паркетът, няма нито врата, нито прозорец. Каква мистерия, проблем за решаване. Откъде да излезем? Страхувам се, че ще бъдете принудени да ме последвате. Обиколката на имението Рейвънсуд ще продължи от тази страна. Не забравяйте децата си. Казвам ви да се молите. Нека продължим нашата обиколка. Има още много неща за откриване, така че запазете спокойствие и останете заедно. Ще съжалявам да ви загубя. Следвайте ни, минавайки покрай тези безценни произведения на изкуството, може би усещате странно впечатление. Не се страхувайте, това е само оптична илюзия. Истинската красота на тази къща ни очаква по-нататък. Моля, внимавайте, докато вървите. Ще отидем там, където трябва да продължим. Останете седнали добре назад. Моля, дръжте групите си по-ниско и вашето парди ще започне скоро. Бъдете внимателни и седнали през цялото време. Винаги седите удобно назад.